Господин премиер, хиляди благодарности към вас от жителите на кметство Абланица, което ще наедем Магилова е квартал Абланица. Помолихме ви за услуга и вие се отзовахте на момента. Този път, който от 40 години аз... Толкова помни. Така, да. Даже малко и по-малко, защото от 10 годишен нататък мога да го помня вече какво се случва. Да. Такова чудо никога не е било. Път, как сме живяли, как са ходили ли хората на работа и се връщали тук ежедневие. 11 км, господин премиер, един час път. Ма нали строя так видно се? Просто говорим добре, да. За преди това, което е било. Чакай малко тук на въздух да дишаме и на слънце. Мисля, че и Магерово, и Абланица, и тези усилени големи строежи, които се правят на Родопите. Сега идвам от разпадна другата част на Родопите, но като гледам отбивките, Грашево, Кръстава, навсякъде нови пътища вече сме да направили. И сега първото фактически ще са тук. Тук Абланица. Сега правят канавките, уширяват, махат скалите и чакаме само подходящото време да сложим чакъла, до тогава канавки, кабели, ще насипем и ще им кажеш на хората, че при първо удобно време, сега не мога да асфалтираме в калта. Значи ние сме го коментирали, те го знаят хората, че... Така че Родопите като основен приоритет, навсякъде в Родопите, навсякъде в момента се строи. Вижда се. Пътища, детски градини, училища, пречиствателни станции, сепариращи инсталации, компостиращи, така че това прекрасно място в България да е и чисто и да могат не само местните жители, а и туристите като идват да се почиват, да. Проверя каква красота. Тук горе, господин премиер, като застанете в Магерово, всичко ви се вижда на длан. От Света Петка до Бирково. Няма едно местенце да не се вижда. Няма така, едно селце да не се вижда. Нали виждаш аз кога хода? Когато е кал, да. И после когато е... по асфалта стигнем догоре, ще застанем и ще го гледаме. Защото, направеното остава, хората ще го ползват, приказките на много мои опоненти ще заминат. Така, те говорят много опоненти, но никой не е дошъл да види. Те не знаят къде. Не знаят. Ние сега ги научихме селата последните няколко години, докато ги правим. Точно така. Иначе... Ама вие ги правите. А те говорят, коментират, а никой нищо не е направил до сега за хората. А иначе населението, християни, мюсюлмани, тази? 100% мюсюлмани. Ама си ни обичат. Абсолютно. И виждат, че българската държава се грижи кой, за сетчето, за всички други български граждани. Виждат кой обърна внимание на хората до сега. Те го виждат, хората. И го ценят. И за това казват, ние заставаме плътно за този човек, защото той помага. Той е между хората, той... Ето затова и така им докриве президент Ердоган, като каза, Бойко Борисов се справя добре, защото и християни, и мюсюлмани, и католици, и арменци, и всички да не пропусна, еднакво отношение има. Абсолютно. И сега много между другото, както вие тук в Родопите, северо-западна България, много мощно строиме. От Видин, Монтана, сега на 6 януари влизаме на Монтана, нали? Точно така. Влизаме и на Монтана всички лотове, Ботевград, Мездров, огромен строеж. Върви много добре. Хемо се строи активно. За Петрокан преправихте проучвания, както разпоредихте. За Петрокан, публично-частно партньорство, както сме се разбрали. Но ние от наша страна сме готови с проекти, с всичко и да търсиме партньор. Нали тъй? Да, абсолютно. Хемо стои усилено. Търговен в момента Русе-Велико Търново. Русе-Велико Търново, магистрала. То се вижда, то не е нещо, което да е скрито, то се вижда тук, всичко. Само преди година не може да го нарисуваш на картичка и да кажеш, е това. Това е, добре. Запомни си думата, като стане готово, искам горе на високото, едно кафе, сега да спием едно кафе, нали? Значи, точно така. Каквото пожелаете, ще ви на гости нашия народ. Не, нищо не искам. Едно кафе и да ви показваш. Кое село, кое е?
кое е, да. И докъде пътива. Точно. Е, това е. Да си ви жив и здрав. Жив и здрав. Поздрави на всички хора. Ще го включите и това. Нема как сега до тук да мине асфалта. 3 км и половина да ги оставим един квартал. Това значи утре пак да дойдат и да ме тормозят. Като са тук машините, да го направим като хората деца. Поздрави на всички. Днес е най-хубавият празник за българските християни, за мене, за всички. Значи ние се уважаваме всички заедно. А, е това, всички заедно се уважаваме. Няма... Защото на моите опоненти им казвам, няма село, няма град с без джамия в Родопи. Някои с по две минарет. И ако ние не се отнасяме с такава загриженост и разбиране, точно, след това други ще им направят анализ, за да не, на този празник да не си развалим. Не, не, не. После викат ислямски проповедници, еди кви си ми. Като дойде тук в Калта, ще има ислямски проповедници. Така че да са ни живи и здрави. Всички заедно сме живи и здрави. Да си помагаме който каквото може и напред. Ти с кафето, ние с асфалта. Да си ви жив и здрави. Живи и здрави. Поздрави всички на всички. От тук